Предаването съдържа продуктово позициониране. Здравейте и честита Коледа! В днешното предаване аз, Славчо Тошев, съм ви подготвил партито на Код Фешен или връчването на българските модни оскари. Пред камерата ни застана организаторката Мария Бонева, Александра Богданска, Мис Плеймейт. Освен това някои от дизайнерите, гримьорите и призьорите. Но ще започнем естествено с интервюто на поп-кралицата Гери Никол. Започваме още сега. Естествено, Гери Никол! Тук на годишните модни награди намирам най-известната, най-популярната певица в България. Кажи ми, какво спечели тази вечер? Спечели трендсетър на годината. Сега е време да го преведеш, защото е толкова трудно тези нови думи, че повечето села, които гледат предаването, не го разбират. Аз смятам, че хората не са глупави и знаят за какво става. Просто трендсетър е човек, който определя модните тенденции, човек, който има своите последователи, човек, от който винаги можеш да научиш нещо и човек, който е интересен. Така че смятам, че въпреки, че не е нещо музикално, отново навлиза в моето призвание да поставям нови топчета. Каза за ученето в музиката ти, от кой се учиш и на кой подражаваш? Имам изключително много хора, от които се уча, от които се влияя. Карди Би много харесвам, Риана, Бионсе. И смятам, че те са хората, които поставят наистина нещото, от което ние можем да се учим. Все време е да кажеш кой те вдъхновява в модата, кой те облича, кой харесваш. Майка ми е човека, който ме е научил да бъда иновативна. Майка ми е човека, който ме е научил винаги да бъда различна. И майка ми е най-добрата майка на света, която може да научи само най-хубавите неща. В залата каза, че ти си вече едно пораснало дете. Да, така е. Майка ти глези ли те още, като стана въпрос за тази прекрасна жена? Да, мама си ме глези, всяка сутрин ми прави фрешове. Палачинки протеинови. Момент, само мога ли да вдигна за секунда? Ма разбира се, ако е майка ти, би трябвало да й кажеш, не, майка, че държиш наградата си. Взимат ми едно интервю, ако искаш ела. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Интервю ми взимат в момента и в момента това го снимат, това разговор по телефона. Ако искаш ела. Гери, надявам се да не дойде някой достатъчно здрав джентълмен с бръсната глава, брада и да каже аз съм доста ревнив и да почне да бие водещия на интерес. Няма да бие водещия, аз тебе ще те пазя много. Аз ще бъда твоя гард. Благодаря ти. Предстои ми международно турне в Монте Карло, Ню Йорк. Мога ли да разчитам на теб да бъда опазен там от фенките, от всичко, което ми предстои? Да, даже мога да те предружа да изпея няколко песни, сега ще ми излезе и новото парче. Ако искаш, там можеш да го представим. Не, има си на палка! Не пуша, не пуша! Без глупости, моля. Цецо Андреев може да си позволи всичко, говори през камерата, през абсолютно ела всички. Тука, айде ела тук, ела тук. Ей, ще дойдеш ли да кажеш нещо? Новината, която казахме, че вече сме в тандем, ти ще пееш и ще бъдеш... За яката до пара, яката до пара, яката до пара. Кой ще я бара, кой ще я бара? Кой ще я бара? А престани да я бараш. Айде, повтори го още веднъж. Яката до пара, яката до пара. Кой ще я бара, кой ще я бара? Е, сега е време да кажеш за котенцето няколко думи. Малко кученце ми подариха. Котенце, не обичам котенца, падам си по кучетата. Това не беше ли някакъв текст на Азиз да, за малко да. Кученце? Между другото, поздрави на Азиз, моите почитания към него. Забавляваш се на чалга музиката да, или отричаш? Не обичам чалгата, как ще не отричам. Това са глупости и хора, които казват, че не харесват чалгата, са хора, които не си признават истината.
и се правят нещо, което не са. Аз съм човек на народа и обичам чалгата и се кефа и хора на дискотеки и ме е готино и ръцете са горе и салфетките хвърчат постоянно. Градска легенда ли е, че след като не направи преш майка ти, танцувате на Галена и на Азис? Ами с майка ми танцуваме на Галена, на Азис, на Преслава. Преслава ми е любимата поп-поп певица. Така че... А кой ти е любимия гримьор и фризьор? Сега е време да кажа. Цецо Андреев и Ивайло Колев са ми любимите. Елате тука между мен да застанете. И сега елате искам да те тука. Попитам. Ела. Пряко включване на гримьора на годината. И сега време е да споделиш и кой е любимият ти телевизионен водещ. Ти знаеш ли как се казвам? Аз съм Славчо Тошев. Да, аз харесвам Славчо Тошев. Най-якия, бе. Сега това ли не излевика? Това интервю ще излезе много скъпо, трябва да го продадеш. Давай пари, ако за, ти да започвам, защото идва Коледа, Нова Без година и много разходи. Ало! Така свърши. И Валю! Кажи ми, колко често ти се обажда да я правиш косата, да я правиш компания или да пиете кола? Кока-кола не пием, никакви газирани напитки в нашето меню. Такова нещо не съществува. Какво повече ти харесва да правиш косите на известни жени или на известни мъже? На жени мъже не правя. А в семейния ти живот обвързан или не обвързан си ти? Направо съм яко обвързан. Мислиш ли, че на мен ще ми отива коса като твоята розова, след като ми поникне след интервенцията, да се спретна така като тебе за празниците? Не, ще си като великан Кен. Като какво ще? Великан Кен. Ето, това вече беше страшно. Много ми е интересно, ти като професионалист, каква прическа би ми препоръчал? Кое е модерното за мъжете? Бомба е, тук от 10 години е модерно и това както си че. Късо постригани и да плаша хората по заведенията и да ми правят път с ръста и тая прическа на затворник. Фак. Стига вече, айде. Тук на наградите намирам Miss Playmate. Кажи ми тази вечер какво ти направи впечатление? Мъжете, жените, организацията, ревюто или тоалетите на хората? Много ми хареса цялото събитие. Роклите бяха уникални. Със сигурност те си закупят доста неща от някои брандове. Искам и аз! Като цяло събитието беше много на ниво. Имаше доста интересни хора, много мои приятели, познати и всичко беше перфектно и другата година пак ще присъствам. Някой от твоите приятели или от хората, които се грижат за косата, за гримът и за стилът, изпечели ли награда? Ами, спечели човек, при който ходя на грим, да. Но тази вечер не съм гримирана при него. Спечели на първо място мой много близък приятел, с който аз дойдох, за което тази награда е все едно аз я получавам. След като получи титлата Miss Playmate, промени ли се живота ти? И ако да, с какво? Ами на мен живота винаги ми е бил хубав и промени се, разбира се, няма как. Мога да кажа, че се промени с много хубаво. Случиха ми са много хубави неща и ми предстоят също много хубави неща. Доста съм подготвила и хората могат да очакват едно огромно бум от мене. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Ще съм много по-различна, много по-провокативна и ще ме виждат доста често, навсякъде. Това значи, че предстоят фотосесии с оскъдно облекло, дори и без облекло, или семейство с две деца, мъж, голяма къща и куче в двора. Кое от двете ще бъде? За сега най-вече без бельо. Без бельо? Да. А чувала ли си, че момичетата, които ходят без бельо, твърде бързо забременяват? Ти готова ли си вече да родиш наследник? Не, това ще е някъде в доста далечен етап, но нищо не се знае в живота. Може и да срещна човека и да си родя дете.
Какви мъже харесваш? Добре натренирани, с бради, бръснати коси или елегантни джентълмени, които знаят как да се държат към жените? Ами аз харесвам мъжете по това, те какви са вътрешно, а не външно, защото има много красиви мъже, които са супер повърхностни. Аз харесвам истински хора, говоря и за жени също. Харесвам амбициозни мъже, които знаят какво искат и не се заглеждат по всякоя, а просто жената до тях е единствената. Харесвам мъже, които са сигурни в избора си. Нещо по-различно ще те попитам. Мис Плеймейт може ли да готви, да чисти, да пере? Може ли да бъде домакиня, когато срещне този мъж, който описа ти? Или искаш да бъдеш по дискотеките, по кориците, да бъдеш чисто гол и да провокираш достатъчно много мъже, които да им течат лигите по теб? Ами, искам да кажа, че нали, аз не съм кулинарка, не съм такъв тип жена, от мен не се очаква да готвя, но не съм казала, че не мога да готвя. Мога да готвя, но не ми се налага. Нещо калпаво, както казват хората, е? Ами, няма да останем гладни. Само да не се отрови нещо. Предстои ли ти нещо зад граница, което да е мащабен проект, което да е с фотосесия за голям бранд и да ти донесе приятна сума пари? Предстои ми, да. В момента даже заминавам. Но за сега ще го оставя в тайна, защото никой не знае. Стига вече. Прекалено много неща ти каза. Вред мен трябва да ги изтриш половината, защото това са лични неща, които после ще ти съдиме за правата. Господин Сираков, с две думи, кажете мнението си за това прекрасно същество. Имате 5 секунди. Сега започва да тъчат. Какво мнение мога да имам, освен това, че сме го избрали за Мис Плеймейт? Щом съм избрана, ви... Какво може да е нашето мнение? Кажи ми, какво да е нашето мнение? Това беше всичко от нас, господин Сираков и Мис Плеймейт. Това е вече Александра Петканова, една от най-елегантните, най-красивите и най-високите жени в България. Кажи ми, сама ли си го уши или има човек, който се грижи за стайлингът? Не, ако изглежда, че сама съм си го шила, значи не е много добре, защото аз изобщо не съм талантлива в това. Една българска дизайнерка, млада, на 21 години, която между другото се справя адски добре и искам да кажа, че това е един от официалните аутфити, които са ми били най-удобни ever. Това значи... Лора Лилова. Това значи ли, че си отделила достатъчно пари или тя се интересува от реклама и ти рекламираш нейната продукция? Не, харесала съм си го и съм си го избрала сама. Не са ми го дали, ето, ти това ще носиш днес. Извън модата, кажи ми, как върви любовта с този страхотен джентълмен, с който се оженихте в ефир? Как да върви? Забавно върви. Общо взето, като съм си го избирала, съм гледала така да няма скука при нас. Тъй като съм с чисто нова коса, пресадена в Турция... Ай, честито, много ти добре. Искам да те питам, не е ли време вече да изпратим и Дани Петканов, за да сложи една красива нова коса и да се усмихне достатъчно широко, да не се реши напред. Еме, той се оглежда, между другото, за такива неща. Признал си го е, че му е комплекс и работи над това. Ако все още детето изисква твърде много грижи и твърде много средства, обещавам да му подаря шапка. Мислиш, че кажеш, обещавам да го пазя два пъти седмично, ти какво каза? Не, аз мога да го гледам, докато Даниел наистина отиде за интервенцията и да си направим една обща екскурзия в Истанбул. Става. Има сделка. Кажи ми, сега работиш ли, пътуваш ли в чужбина, участваш ли в ревюта или само снимки и като майка реклама на детски пиоренца, прах за пране и подобни неща за жена на хвърляща 30-те? На хвърляща 30-те, мерсичка ме подмлади, ама не, по принцип мобилните неща са малко на заден план, за сега съм повече на едно място, сетната съм тук в София и околността. И по-лесно ми е да рекламирам някакви неща, да се снимам, отколкото да пътувам в чужбина, да ходя по кастинги, защото си е голяма разправия. Значи минаха на тези времена, в които ти трябваше да обиколиш Лондон, Париж, да. Рим.
Нью Йорк, за да събереш достатъчно пари. Мина. А сега точно стоиш така вкъщи, снимаш. И си ми е кеф, и си гледам семейството, мъжете нараства. Точно така. Значи, готова ли си за второ дете или е достатъчно трудно само едно да имаш? Готова съм. Дами и господа, очаквайте в най-скоро време нещо интересно от семейство Петканови. Сега оставям дамата, защото трябва да се наслади на новите колекции и да покаже чисто новия си туалет. Цецо Андреев. Това е един от най-известните гримьори. Кажи ми, Славчо Тошев, водещия на интересно, нуждае ли се от грим или все още може да си позволи да ходи негримиран? Искам да ви кажа като професионалист, че Славчо Тошев е нейчерал красив, няма никаква нужда от грим. Сега не съм го виждал сутринта в 6 часа след дискотека, ама казвам ви го е сега свежарка. А няма как да ме види, защото аз не, на дискотеки не ходя. Аха. Не добре може. Да, верям, че когато видях последно беше много отдавна. Да, бях на 21 младежки национал. Къде ти кученца нещо имаше? Къде? Кучето навърши 10 години, празнувах рожден ден преди 2 дни. Браво. И сега съм го оставя вкъщи. Супер. Да релаксира. Направо не мога повярвам, човек. Кажи ми, коя е най-красивата жена, която си гримирал? То това всеки го знае, Златка Райкова. За мен тя е най-красивата жена. В смисъл не, че другите не са красиви, просто нейните пропорции са ми най-любими. Като очи, като уста, като тяло, като визия. Това е моята най-любима. Знаеш аз от кой град съм и Златка Райкова от кой град? От Пазарджик ли си? Ето, там хората могат... С какво ви гледат там, не мога да разбера. Какво ви гледат от малки, ви дават някакво отстранно ядане, вие всичките направо бивате риба. Гледай, то наше 2 метра. Нашата там кукла Барби, гледай какво става, не знам. Кажи ми, кое е най-голямото ти творение? Което от... Не, те са много творения. От сега нещо много лошо се е превърнало в нещо страхотно. Между другото има такова, но не мисля, че е хубаво да го казвам, защото човекът, който не предполагаше, че се случва най-лошото, не искам да разбира, че е тогава е било лошо, а излезе супер яко нещо от цялата работа. Но този човек не знае все още и искам да не го издавам. Но много хора го знаят, аз съм го разправил. Ти работиш с много красиви жени, налитат ли ти, казват ли ти, искаме да си платим в натура? Чувал съм ги тия неща, да. Между другото, в началото, като, така, като в тия среди, като навлезнах и имах така клиентки, които направо си ми точеха зъби. Искам и аз! И докато ги гримирам, си ми праскат и офертите. Добре, че не съм имал нужда от толкова пари. И че сега... може би да съм се вързал. А сега като по-остаря малко, има ли оферти или предпочита да ти платят, като... а не, не да видят човек, за голата? Сега като остаряк, не знам, аз вече почвам да се притеснявам. На времето, като знам какво беше сега, много рядко човек се случва. Така някой да ми се наточи, да ми се изкефи, да... Какви съобщения получавах преди снимки, няма здрасти, директно снимка. Чисто голи, ало. Сега човек няма снимки, всяка вечер рова, викам стари съобщения, ще гледам. Нямам снимки тук от една година. Според теб Инстаграм и Фейсбук ли провалиха всички тези неща, които бяха толкова готини в миналото? И всяка една, която почти нищо не представлява, си мисли, че е супер звезда? Има го това нещо, да, 50-50 съм съгласен. Аз съм много голям ценител на Инстаграм и на Фейсбук, защото нали, искам комуникация с хора. Когато се прибера и ми се комуникира с някой, пускам лайф и почвам. Отговарям на въпроси, чаткам си с моите хора, които са ми последователи. Фейсбука също ми е много любим, но ти си прав това, че има хора, които като ги видиш в Инстаграм са едни, а пък извън Инстаграм нищо общо. Аз даже съм и при мен се получавал да ги подминавам и да не се сетя, нали, че това е този човек. Да, така прекалява е с фотошопа, но то дори да няма Инстаграм и Фейсбук, пак ще прекалва с фотошопа и ще се постараят на друго място тази снимка да излезе дори в Google. Абсолютно си прав. И малко по-нестандартен въпрос. Ако съм ти, ти си гримирал много хора. Имало ли е малко по-различен ангажимент да те накарат да гримираш нещо? Да, и сега ще кажа. В началото, като започнах работа, аз гримирах за порнофилм, който беше за износ извън България. Аз не знаех въобще, че е порнофилм. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Отидвам и гледам и ви се запознах за една секунда с нещата. Къде обичаш да поставяш най-много пудра, когато снимаха не, този не, къде хил? Не обичах. Там, където беше изцапано и аз трябваше да го коригирам, защото сцената трябваше да се повтори. Е, там не обичам, със сигурност заслагам. Но
на българските модни награди намирам не кой да е, а Нора Неткова. Кажи ми, от тук ли ще избираш облеклата си за идната година и за Монте Карло, което те очаква? Здравей, много ми е приятно те видя на теб и твоята публика. Днес сме на ни много хубави награди за български дизайнери, за български кофьори, гримьори. И аз съм облечена с туалет на един от номинираните тази вечер български дизайнери Карамдая. Дойдох да подкрепя всички номинирани мои приятели. Здравей! И се радвам, че съм България. Дълго време бях в чужбина, в Дубай пътувах, но се върнах и съм готова за зимния сезон. Кажи, какво донеси от Дубай? Само хубави спомени или донес... една торба с пари, донес... която заработи там като модел? Нямаше пълна торба с пари. Парите свършиха още в мола първия ден, когато пристигнах. Донесах единствено форми, тъй като са много полезни за здравословния начин на живот. Това донесах форми. Като гледам бюста ти, това от формите ли е или просто някаква различна интервенция? Никаква интервенция. Аз нали знаеш, че не си падам по пластичната хирургия и скоро няма да ме видите от мен нещо такова. Каза с какво си облечена, а кажи, тъй като го спомена за гримьори, фризьори, кой направи грима ти и тази страхотна прическа? Ами, може би победителят тази вечер направи, Вайл Колев направи моята коса. Грим, човекът, който направи моята коса, не е гримиран, не е номиниран, но виждам там любимия ми гримьор, точно от срещата говори в момента. Понеже сме с въображаеми оператори, не може да завъртим камерата, ще повярваме на това, което казваш. Последно ти каза, че си облечена с туалет на български дизайнер тази вечер. Да. А от кой ще си съблечена? Ох, от кой съм съблечена? От самата себе си ще бъда съблечена тази вечер. Ето, това вече беше страшно. Значи няма кандидати за Нора Неткова, когато кандидати се спретнала толкова добре тази вечер? За себе си и за българската аудитория. За младите красиви господа като теб. Ето, за това съм се спрегнала. Много ти благодаря. След тези хубави думи веднага те освобождавам да гледаш церемонията. Чао, лека Чао. Вечер. Дома е вече главният виновник за това грандиозно събитие. Кажи ми, как ти хрумна да организираш нещо такова и откъде тръгна идеята? Ами, идеята тръгна, че когато една модна телевизия се развива вече 5 години на пазара, е нормално в един момент тя да се надгради. И както има Betterworks, MTV, Оскари, все пак следим американския модел. Много искам да покажа на хората, че в България наистина има истински шоу-бизнес. Ти сам видя, че тази вечер имаше страшно много звезди на едно място и то добре облечени. Хората бяха спазили дрес-кода и аз смятам, че защо не е веднъж годишно да си позволяваме нещо такова. Абсолютно, напълно си права и в този ред на мисли искам да те попитам как успя да събереш толкова много звезди на едно място, защото знам, че те са адски трудни за организиране. Преди всичко, всички тези хора са мои приятели и смея да нарека наистина приятели, защото аз с всеки един имам лична история. Професионална история. Но като цяло избора е на зрителите на Code Fashion, защото гласуването е в сайта на наградите от един месец. И наистина ние утре ще публикуваме 5 след обяд наградите. И хората ще видят наистина колко много са гласували. Аз тази година съм изумена от трафика, който направихме, което означава, че наистина нашите звезди имат истински фенове и те са звезди. Абсолютно. Все по-голямо впечатление прави в последно време, че когато представяш един продукт достатъчно добре, той има все повече фенове. Ти наистина направи от някои изпълнители, от някои актьори или хора, които са успели в бизнеса, звезди. Как, откъде тръгна Мария Бонева? По какъв начин започна да имаш нуждата да се занимаваш с събитие и да покажеш всичко това, което направи досега? Ами всъщност аз от 96-та година дойдох в София. В началото работих в модна агенция Visage. По-късно стигнах своя час пик. Реших, че искам да се развивам в собствена посока. Трудно е да си направиш, изградиш собствен бизнес, когато нямаш солиден гръб. Слава Богу, след 10 години
получих това партньорство, което трябва да имам и това може само единствено да ни надгражда. Аз съм много, как да кажа, много, много добронамерен човек и изключително много обичам това, което правя. Много често ми казвали, че съм пиар и така нататък. Не, аз съм преди всичко един много добър ивент менеджмент. Следя световните практики не толкова да ги копирам, колкото да ги прилагам в България по начин, по който би бил адаптивен за нашия пазар. И всъщност Code Fashion така се израсна от една онлайн телевизия, вече с над 2 милиона зрители. И скоро влизаме в приложението на Apple TV, освен че сме на сателит и вече си купихме и световно реалити от Кан. И ти ще бъдеш наш гост-коментатор. Обещано, ще си го търся като наследство. Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и предаването е интересно. Пожелавам ви весели празници, бъдете здрави, радвайте се на дълъг и хубав живот и нека Господ ви дава само от най-доброто. Предаването съдържа продуктово позициониране.